Уважаеми зрители, мъже, сложете си ръка на сърцето и кажете кой от вас не е ходил на фирмено парти и след това не е водил приятел вкъщи да си допият. Тази ситуация има различни сценарии. От бой стигам по главата от жената до алкохолен делириум. А как свършва тази ситуация с нашите герои? Вижте сами! Стигнахме вкъщи сме. Ела сега си допием да ти покажа какъв ремонт съм направил на къщата. Айде, влизай. А ти няма да се засърди? Нямаш, а как ми ще бъдем тихи? Айде, влизай. Виж, спокойно, виж, чай да се сфукам. Гледай. Ей, какъв коридор съм направил? Мрамор. Ей, много хубав. Какво ще кажеш? Не се събой. Влизай вътре. Гледай. Ай сега, от тука. Нали ти къде сте ръкота? Прилича на мрамор с жилки. Жилки има. Айде, тръгвай се от тука. През коридора. Ела ти покажа банята. Това е банята. Много ванята. Да, банята. Абе, хубава Ти ванята. да видиш хубава какъв е. Ела сега тук. Гледай, изай хубава. Вече сме трябваше Красешно. телевизора 70 инча. Телевизор. Ако имаш 170 инча. Нас да. Малин вземся, малин спалница. Караме. Чакай се. Каква спалня, голяма спалня. Мекчко не. Нищо не се чува. Много хубав легло. Много хубав легло. Виж как пружинирата. Леле, мале. Виж. Аз ти иска да... Чакай, тия легло. Гледа, ще отвие, ще видиш жена ми. Полиска много. Ще ходи да видим малко. Виж каква хубава жена е. Хубава. Нали? Много хубава жена. А той е жената ти с мускулици, бе. Той е ли? И татуировките. Кой е той, бе? Това съм аз, бе. Виж как съм хубав. Има мускули, бе. Чай ти покажа, да? Хубаво си, хубаво си, хубаво.